За интернето, бе. Сай звезда, бе. Снимай го него. Как се казваш? Аз казвам Кенан. Кенан Чи. Трите имена не. Да започнем отново. Как се казваш? Кенан. И Мирзалъуглу. От турския сериал. Яси. И гледаш ли, обичаш ли турски сериали? Да. Всеки ден ли ги гледаш? Всеки ден. На училище ходил ли си? Ходил съм, да. Къде си учил? Макаренко, Хаско. Къде? Хаско, Макаренко, Палатико съм учил. Там хубаво ли е? Хубаво, да. Съм завършил 12 клас. Диплома имаш ли? Имам, да. А работа? Работим. Кога има работа, работим. Къде работиш? Където ми викат. Обща работа. Общи работиш? Да. Така. Сега тук какво правиш? Тук до черквата си те гледам. Какво занимаваш? Чакам, тук ме плащат, чакам работа. Който ме вика, ме познава целият град мене. Тук ти е плацата? Да. Доверен човек. Добре ли? Можеш ли да смяташ? Да. Ти си завършил 12 клас, можеш ли да смяташ? Да. Можем, как да не може. Да ти дам една задача. Кажи. Колко е 2 плюс 2? 4! Корен квадратен от 31? Колко? Корен квадратен от 31? Пак си 30. Не може. Бизнес имаш ли нещо? Няма бизнес. Горе-долу. Благодаря на Господа. Кога има възможност да си помагаме? Можеш ли да изпееш една песничка? Да изпеем една песен? Да. Която искаш? Набожни. Набожни песни. Цял ги не. Набожни, да. Изпей една. Исус във Христа, о смъртта, вярваш и го ти това, ако го повярваш във Христа, ще отива. Отдолу си, амен цар, амен жанас, калика самаре дадес, Zusке амен си ям. Благодаря ти, Господи и Татко Исусе, ти ми даде днеска моя хлеб. Благодаря ти, Татко Исусе. Алелуя, Господи, благословен да си, Татко. Ти си нашия баща Спасител. Браво! Какво мислиш за интеграцията на ромите в България? Мислим да успеем успеха и да не страдаме за празниците и дано Господ ни помага за всеки един човек. Какво ти е мнението за чужденците? За бежанците, по-точно? Да ни помагат за ромите, за българите, за всеки един човек да ни помага. А пари дават ли? Дават. Зависи от езика, зависи от човека, от грамотността. От кое? Как е звучен човека? От грамотността? Да. Расист ли си? Да. Коя раса мразиш най-много? Най-много кое е мраз? Да. Ние не мраз. Коя раса? Най-любимото ми е природата, въздуха, чрез въздух да храним животните, гълбите, всичките да храним. А коя най-мразиш? Коя човешка раса най-много мразиш? Никой. Никоя? Да, обичам всичките. Ти обичаш всички и всичко. Как сме ние хора, така сме, така. Цигари пушиш ли? Пушим, да. Пушим сега. Те са вредни за здравето. Знам. Виж сега, мене тук ме знае целият град, мене ме знае. Аз съм добър човек. Аз съм добър човек. И обичам да помагам на всеки един човек, кога има възможно, а не така да се подиграва с нас. Трябва
трябва да мислят и да го направят, защото възрастните хора искат малко да отпочиват, да моряват, да правят. От и те вече 50-60 годишни, вече стар човек, дяда, баба. На мене баба ми почина. Лека и земя, баба ми почина на мене. На колко години почина? Баба ми на 63 години почина. Лека и земя. И аз съм вярващен човек и да съм благодарен на Господа, на Исус Христос. Те нека да си мислят мата. Как искат да си мислят. Аз съм тъй. Казал съм, ако има, ще помага, ако няма, здраве да има. Нещо друго искаш да споделиш? Искам да поделим, искам да се оправим този град, да не страдаме. Какво правиш ти по въпроса? Работим всичко. Каквото има работа, работа. Добре, благодаря ти. Бог да е с вас.